Здравейте, колеги! Искам да ви покажа иглата, с която работя. Ето, това е иглата. Най-обикновена игла от 20 стотинки. Купувате си примерно 30 или 50 от AliExpress и същевременно от тях ще работят 10 игли. Но аз с тази игла съм направил 300-400 маточника миналата година и тази, така че ето, има воск по нея. Не виждам смисъл да се купуват скъпи игли, млечице и прочее. Има си колеги, които работят с другите игли. Аз не казвам, че не е правилно, просто на мен така ми е по-лесно, но се случват нещата и с тази игла. Ако е много твърдо отпред, просто това го прегъвате под формата на килийката и е така, винаги плюнчете преди да мушнете и става много лесно. И искам да кажа на всички колеги: действайте, правете маточници и дори и да не е с селектирани майки, изберете се от чуя най-добрата майка и действайте с нея. Ще има ефект, ще спестите 10 дни, ще можете да си направите отводки точно на време и ще имате по-рано майки през сезона. И така, колеги, успешен сезон и дързайте, правете маточници!